Как изглежда България от птичи поглед? Какво накара група ентусиасти да обиколят най-красивите места в България и да заснемат от високо части от нашата страна? В студиото на емисия България е вече Атанас Паскалев, който е основател на сайта България от високо. Здравей! Здравейте, добре дошли! Това е един проект, който всъщност цели да покаже някои доста интересни, емблематични точки от нашата страна и въобще забележителности. Кои избрахте и защо? Въобще как започна всичко? Амбицията е да наснемем абсолютно всичко. За момента сме включили в проекта това, за което не стигнаха силите. Идеята се роди миналата година по това време долу-горе. Аз се занимавам професионално с туризъм и туристически маркетинг. И по време на един проект просто се наложи да включим и кадри от високо, закупихме дрон и тъй като не можах да разчитам на колега пилот, трябваше аз да стана пилот. Изглежда лесно, не е толкова лесно. Признавам, че първоначално летях и не сертифициран, след това се сертифицирах. Това ми се превърна в хоби. Фотографията принципно ми е хоби, фотографията от високо е много интересна и много различна. За мен беше и предизвикателство, тъй като аз познавам страната почти цялата и почти в детайл. Много често ме канят колеги да ги консултирам кога да ходят на снимки, кога изгрява слънцето, къде да се позиционират и така нататък. Но се оказа, че нищо не знам, когато дигнеш дрона от високо. Виждаме и ваши кадри в момента. Да, правилата са съвсем различни. Колко време ви отне да се научите да управлявате дрон? Ако това трябва да бъде нещо като рецепта за колко време ще се научиш, мисля, че е различно. Аз лично не смятам, че съм се научил и до ден днешен. Един колега, с който се запознах на курсовете за сертифициране, той каза нещо много мъдро, което аз тогава сметнах за, как да кажа, малко така по-високо самочувствие и не му дадох такова внимание. Той каза следното: ако аз не летя днес дори 1 час, значи аз не съм добър пилот и губя тренинг. И това е факт. И аз като мисля, че вече съм доста така по-напреднал. Разбира се, това зависи от машината, зависи от много неща, метеорологична обстановка и така нататък, но аз започвам да се чувствам по-уверен след час, 2, 3 полети. Кои локации избрахте сега да заснемете? Част от това, което видяхме, бяха белоградчишките скали? Сега сме направили, исках да започнем тая поредица. Всъщност идеята за всичко стартира с една фейсбук страница, която направих случайно, Дрон България, въздушна фотография и видео в интернет. Започнах да пускам мои снимки, мои видеа и се оказаха доста, поне за мен, гледани от 20, 30, 40, имаме видеа и почти по 80 хиляди гледания. И аз реших, че това очевидно е добре да се превърне в някаква структура, да има някаква логика, да има някакво място, не то да бъде само във Фейсбук. Затова започнах, опитах се, намерих да намеря съмишленици, да намеря партньори, спонсори. Получи се до някъде. Много съм благодарен на хората и на компаниите, които ни подкрепиха. Решихме да направим, да сложим началото на този портал bulgariaotvisoko.com и в него започваме основно с крепости. Обръщаме внимание, имаме Плиска, имаме Велики Преслав, имаме паметника на създателите на българската държава. Земенския манастир, признавам, не бях го посещавал доста отдавна, в прекрасно състояние. Решихме, че ще е добре да разпуснем малко с една такава по-друг тип материя от крепостите и така средновековната българска история. По-скоро леко непознато място. Вижте, аз се занимавам с туризъм от над 10 години исторически маркетинг. Изключително за мен, съжалявам, че ще го кажа, много е клиширано, познато или непознато. В България повечето места са непознати. Познатите места в България са Златни пясъци и Слънчев бряг. Аз заради това се занимавам с това, с което се занимавам. Консултирам и държавата, консултирам и различни институции, частни проекти, това, което основно се мъча да правя. Аз съм издал и няколко книги в тази посока. Се опитвам да покажа България в една друга физиономия. Една физиономия, която има по-висока добавена стойност, както за българския пазар, така и за международния пазар. Защото места като Златни пясъци и Слънчев бряг са ниско маржови продукти, които са изключително подвластни на вътрешни международни отношения. Туристическият бизнес е доста сложна материя и наука, макар че в България много това не му се обръща внимание и винаги развяваме байрака с успешния сезон. Доколкото е успешен, почти рядко се измерва. Така че България за някои хора е позната, хора, които пътуват. Много се радвам, че напоследък срещам все повече млади хора. Тоест,
така на България се експлорва все повече и повече. Кадри откъде виждаме в момента? Крепостта Ловеч е това. Изключително интересно място за снимки. Признавам се, аз не бях го посещавал до миналата година, когато са първите кадри. Направих само едни пробни заснемания и след това се върнах, защото реално погледнато, колкото да изглежда така малки, кратки тия видеа, всяко едно отнема от около поне 3 посещения, т.е. около 3 работни дни, освен монтажа. Това, което не успяхме да направим, се надявам да успея да привлека спонсори, да привлека интерес. Надявам се хората да ги гледат. Тоест, ако ги гледат, означава, че има интерес, има смисъл това, което правим. Ще се надявам да успея да привлека повече спонсори, за да вкараме и да направим наистина видеа, които да включим повече актьори, статисти, за да могат те да пресъздадат една по-реална атмосфера. Защото в момента, ако забелязвате, липсват хора, те липсват тенденциозно, защото по обектите има хора, но аз не ги снимам, тъй като съм фотограф с дългогодишен опит. Не можеш да заснемаш човек без неговото съгласие. Повечето хора, които виждате, са част от моя екип или са мишленици, които ни помагат. Понеже говорихме за това, че познаваме предимно курортите по Черноморието, защо през 2016 година, когато имаме толкова възможности и още начини да опознаем България, да открием нещо различно, ново, да пътуваме, не го правим. И остават, и вие казвате, много от обектите непознати, непосещавани. На първо място, нашата изконна липса на самочувствие. Смятаме, че 5 камъка в Гърция са по-значими, отколкото 2 камъка в България. Самият факт, че с повечето хора, с които разговарям, независимо дали те познават България, дали са чужденци, дали са българи, много малък процент от тях знаят, че не искам да прозвучи някакси много шовинистично в този стил, но това е факт, исторически факт. Най-старото златно съкровище, най-старото обработено злато в света е намерено на земите на България. Тоест от цивилизационна гледна точка, от някаква историческа натовареност, от да го наречем културен продукт в наше време, България има не просто перспективи, тя има реални ресурси да го направи. Българите, забелязвам, аз си го обяснявам с периода на социализма, в който българите бяха затворени, капсулирани в една среда, не само в границите на България, бяха и в границите на градове, на региони. Естествено е порива да излезеш навън, да видиш нещо различно, по-различно от това, което познаваш. Съчетано с липсата на самочувствие и най-вече съчетано с липсата на комуникация. Комуникация, не искам да звуча като повечето плачещи и оплакващи си хора, но факт е, че структурите, които трябва да се занимават с това нещо, това им е вменено по принцип и затова получават средства и би трябвало да има бюджет за тях, сега доколко го имат или го нямат, това са Министерството на туризма, регионални структури, всяка една от общините и не само туристическите и другите общини имат имат екипи, които би трябвало да се занимават с това нещо. Съжалявам, че ще го кажа, аз съм си просто такъв човек по природа, но тези неща не работят. Ако те работят в Бургас, който е една добре развиваща се община, ако те работят в Несебър, ако те работят в Банско, те не работят по този начин в Провадия, да речем. Не работят по този начин в Смолян, да речем. Защото влизайки в един средностатистически туристически информационен център в България, това, което виждате обикновено са едни недобре мотивирани хора, недобре заплатени хора, хора, които работят с изключително ограничени ресурси. И реално погледнато тяхната работа се изчерпва в това да разпространяват листовки на местните хотелиери, което не е туристически продукт. В България трябва да се разбере, че туризмът е съвкупност от много неща. Не е въпрос на предлагане на едно легло. Защото аз съм го казвал в една друга моя книга, хотелите, особено в, както казахте, 2016 година, съвременния свят, стандартизацията, хотел 4 звезди в България, на Хаити, ако искате, той долу-горе е един и същ. Човек няма да отиде на другия край на света заради един хотел, но той може да отиде заради един плаж, заради една легенда, заради едно дърво, заради един паметник. Това са съвкупност от много неща, които ние трябва да развиваме. И пак казвам, ние имаме, според мен, абсолютно всички дадености. Имаме страхотна кухня, имаме страхотно вино. Малко хора също знаят, че, макар че пак ще прозвучи по този странен начин, но за първи път в човешката цивилизация се позовава земята на траките. Това го е писал Омир, т.е. не го е писал, го е казал Омир в Илиада, като земята, в която се прави вино. Тоест и в това сме първи, но ние не го знаем и предпочитаме да си купуваме други вина.
Изключително съм аз като фен на виното, съм изключително добре изненадан, дори бих казал, от нивото на българското вино напоследък. Тоест имаме и това, имаме и традициите, имаме и обичаите, имаме всички тези ресурси, но някак си се подценяваме и лошо ги комуникираме, лошо ги маркетираме. Това е факта. Няма как да привлечеш турист, на който международният турист, да кажем, основният му фокус е да напълни Златни пясъци и Слънчев бряг. Нищо против, нямам Златни пясъци и Слънчев бряг. Напротив, те са перла в короната и са били перла в короната и нашето Черноморие като цяло има доста добри ресурси. Но устойчивостта, добавената стойност, тя не идва в качествения хотел, не идва в качествената яхта. Да, може би качествената храна до едно определено ниво, но скоро един колега, експерт в международен мащаб, той каза така: светът толкова се глобализира, че единственото нещо, по което ние ще се различаваме, и това е изключително голямо туристическо, т.е. предимство на туризма, на тази дестинация, която иска да изгради своя качествен продукт, е културата. Културната идентичност. Това, с което аз съм различен от един германец, е моята култура, това, което аз нося със себе си, кръвта на траките, кръвта на прабългарите, кръвта на славяните, традициите, обичаите, специфични неща, които ние правим. Това са нещата, които вълнуват и съвременните туристи. Надявам се от тук нататък да продължим да виждаме повече такива положителни примери в България и въобще положителни практики, промяна в мисленето, за да се случи и въобще това запазване на културата и възможността ние да го оценим, а и външните туристи. Благодарим, че бяхте наш гост. И аз благодаря много за Атанас Паскалев от България от Високо.